госпожа Любомирова, за добрата инициатива, за поканата да се включим с едно водно представане за състоянието на икономиката. Българска стопанска камара е единственият представител в Европейската бизнес организация на работодателите Business Europe и ежемесечно ние така се консултираме с всички други бизнес организации, поне в Европа, става въпрос за Business Europe, за състоянието, тенденциите в останалите страни и излиза всеки месец Business Europe, инициира едни справки, едни тенденции за следващите няколко месеца, тенденциите за развитие. Така че на базата на не само състоянието тук, но и това, което колегите правят в останалите европейски страни, някой така вижда, някои впечатления ще споделя с вас. Сега, по отношение на възстановяването на българската икономика, и не само на българската, но и на по-голяма част от икономиките в Европа, оптимистичните така тенденции и очаквания, които доминираха в края на миналата, началото на тази година, постепенно се смениха в по-песимистични, наложи се и на правителствени нива, на нива европейски институции да се коригират някои очаквания за растеж, те се понижиха. Тоест появиха се трудности и първоначалните очаквания за по-голям растеж по всяка вероятност няма да се сбъднат. Причините са ясни, това са дълговата криза, това са бюджетните дефицити, това са проблемите с Гърция, която виждате и днес в вестник Класа, която организаторите тук са раздали, има така пише за очаквания едва ли не следващите 6 месеца да последва едва ли не фалит, банкрут на, което неизбежно ще има сериозни последствия, ако въобще стане. Така че за българската икономика ясно е вече, имаме 2-3 месечия с положителен растеж. Разбира се, този растеж също беше така коригиран като очаквания за 3% растеж тази година, което не е лошо в сравнение с това, което се постига в момента в останалите части на Европа. Сега, източник на растежа, естествено износа продължава да бъде. България възстанови предкризисното ниво на износа като постъпление от износа още първото тримесечие на 2011 в сравнение с първото тримесечие на 2010. Тоест износа се възстанови като обем. Разбира се, за това помогна добрата конюнктура на международните цени на водещите наши експортни стоки. Само ще спомена, примерно, че цената България на второ място по износ на електролит, на мед. Цената беше паднала до 3000 долара за тон, дигна се до 9600-700 долара. Сега малко падна под 9000, но това са високи равнища. Високи равнища имат и други наши водещи експортни стоки, така че от този ръст в износа ние правихме сметка, около 60% се дължи именно на по-високата конюнктура на цените, 40% на по-високи обеми. Но в крайна сметка постъпленията от износа са постъпления, те водят до този икономически растеж. Въпросът е, че след този изключително висок ръст на износа, следва вече второто тримесечие на тази година, очаква се и до края на годината забавяне на този ръст в износа. Това е нормално, тъй като базата се дигна. Казахме, че ние възстановихме вече пред кризисното ниво на износа. За съжаление, вътрешното потребление продължава, макар и с вече много по-низки темпове да спада, което е всъщност източника така на тревогата, на опасенията, че възстановяването няма да бъде съвсем бързо. В тази среда, как се развиват фирмите, има един така показател по отношение на задлъжнялостта, корпоративния дълг. При нас този дълг е доста висок. Става въпрос за предприятията от нефинансовия сектор. Ако сумирате всички дългове на
тези предприятия, производство, услуги, търговия и така нататък, вие ще видите, че корпоративният дълг е надхвърля два пъти две десети горе-долу брутния вътрешен продукт на страната, което е много. За сравнение в щатите това съотношение корпоративен дълг брутен вътрешен продукт 1 към 1. За Европейския съюз 1,3 към 1, при нас виждате 2,2 към 1. На второ място този корпоративен дълг вече изостава от спрямо приходите от дейност, от където се очаква да бъде погасен този дълг. Той изостава с около 9-10%, което пък създава така условия за възпроизвеждане на този дълг в следващите години. На трето място, и ако сравним размера на тази задлъжнялост на този корпоративен дълг с собствения капитал на фирмите, ще видим, че също има едно сериозно изоставане. Собственият капитал вече е около 60-65% по-ниско от размера на този дълг. Така че това са така някои параметри, може би не най-точните, които характеризират реалния сектор, но те говорят за трудностите, които изпитват фирмите сега в условията на криза. Разбира се, не общия размер на корпоративния дълг е толкова важен, или да кажем междуфирмените задължения. Една проста сума показва, че корпоративният дълг е около 160 милиарда лева. Разбира се, тази сума е сбор от всички дългове на всички фирми, да кажем на 320 хиляди действащи фирми. Ясно, че има елемент на повторно броене, т.е. не са необходими 160 милиарда лева, за да се развърже този дълг. Много по-малко е необходимо, тъй като плащайки на един, той се разплаща с други и така по веригата се развързва тази междуфирмена задлъжнялост. Но от тези 160 милиарда, около 100 милиарда са междуфирмени задължения. Те също не са толкова страшни. По-страшното е просрочената част от тези междуфирмени задължения. Фирмите произвеждат, продават стока услуга, но няма плащане в предварително договорения срок. И тук вече, колкото и коректна да е една фирма, тя задлъжнява спрямо своите контрагенти, вноски от бюджета в осигурителни институции, заплати и така нататък. Така че според нас този процент е около 40% от междуфирмените задължения са просрочени, т.е. няма плащане в предварително договорени сроки и тази част тежи в икономиката и представлява сериозна пречка за постигане на по-висок икономически растеж. Иначе бизнес средата в момента по отношение на данъци е ясно, че тя е изключително привлекателна. По отношение на разходи за създаване на фирма, виждате 1 евро. По отношение на разходи на труд сме доста по-низки разходи в сравнение с околните страни. По отношение на цени на монополни услуги, комунални услуги и така нататък също. Проблема може би в бизнес средата е трудностите при излизането от пазара, трудностите във връзка с регулациите, ненужно тежки регулации, даже има връщане назад по някои най-често срещани регулации за бизнеса, става просто разрешително за строеж и така нататък. Затова свидетелстват и, примерно, факта, че едва 7% от фирмите, от нововъзникналите фирми, доживяват до петата година. Останалите 93% фалират. Те изчезват на петата година от своето съществуване. Това също е показател за трудностите, които изпитват фирмите. Този процент е, разбира се, висок и в другите страни, но не в такава степен. Виждате и последния доклад 2011-2012 на форума в Давос, отчетния доклад за конкурентоспособността на страните, измести България с три позиции назад, 81-та на 74-та. Става въпрос за конкурентоспособност, за ефективност въобще. Там има няколко стълба, оценяват се институции, качество на инфраструктура и така нататък. И по отношение на институции и инфраструктура ние сме зад средното, което, зад мястото, което като общо оценка се намира на 71-та, примерно на 90-та и по-назад. Тоест имаме неща, които ни дърпат назад и трябва да оправяме в бизнес средата.
В тази ситуация фирмите, разбира се, за да поддържат своята конкурентоспособност, трябва да инвестират. И оттам ще кажа няколко думи за банките, което всъщност е основната тема по-нататък. Тук и, разбира се, добрите практики. Сега данните показват, че инвестициите общо взето сериозно падат и продължават да падат. И в момента, виждате за първите 7 месеца на тази година, в сравнение с първите 7 месеца на миналата година, инвестициите чуждестранните, преките чуждестранни инвестиции са паднали 4 пъти. А по отношение на най-високото ниво в предкризисния период, 2008, над 20-22 пъти. Това е сериозен пад, но да кажем, това са преките чуждестранни инвестиции, външните инвестиции, които всъщност има там едни проблеми с методологията на отчитането на тези инвестиции, взаимообразно предоставените средства също са инвестиции, в момента се връщат или... Така че и все пак те са част от общия инвестиционен климат. Представляват, да кажем, около 20-25% от общите инвестиции. Ако разгледаме въобще инвестициите, публични плюс частни, това, което се инвестира в страната, ще видим така също, че през последните 3 месечия, включително и за, примерно за 4-те 3 месечи на миналата година, първото 3 месечи са инвестирани 4 милиарда и 200 милиона, второто 3 месечи на миналата година 5 милиарда, третото 4 милиарди 900, четвъртото 5,900, първото на тази година 3 милиарди 500, второто също е порядък. Тоест виждате, че има горе-долу, да не е наполовина, но сериозен спад на общата инвестиционна активност. Лошото е друго, че и самата структура на тези инвестиции не е добра. Запазва се това съотношение, което ние винаги пледираме, че не носи добавена стойност в икономиката. Макар и в намалени обеми тези инвестиции, отново като структура се запазват в секторите на недвижимите имоти, търговия, молове. На пръсти се броят тези, които са в преработващата промишленост и инвестициите на зелено, които имат най-висока добавена стойност за икономиката. Може би разликата е в това, че има вече повече инвестиции и доста повече инвестиции в тъй наречените възобновяеми енергийни източници, което пък има един обратен ефект, че води до оскъпяване на тока на енергоносителите, което пък понижава общата конкурентоспособност. В преработващата и добивната промишленост общо инвестициите, вижте, 2009 година са били 9 милиарда. Става въпрос публични плюс частни, всички преки чуждестранни инвестиции 9 милиарда и 100 милиона 2009. 2010 са 6 милиарда и 600. Вече казахме за износа като движеща сила, но лошото в износа, че изнасяме слабо преработени стоки. Тези, които по методологията на Европейския съюз са иновативни стоки, са едва 3,6%. Тези стоки няма флуктуации в конюнктурата на цените, те поддържат и високи цени. Казахме, че за нашия износ цените се колебаят, в момента са добри, в следващия момент най-вероятно ще паднат, докато ако изнасяме машини, съоръжения, тези цени са постоянно високи, те са и други иновативни стоки, те са 2-3,7%, при средно 17% за Европейския съюз и България, да кажем, 20%. Така че инвестициите трябва да се насочат именно към иновативните производства. Икономиката все още не е конкурентоспособна и поради един друг факт, че е силно енергийно консумативна. Разходите за енергия за единица брутен продукт са 5,5 пъти по-високи от тези в средно в Европейския съюз. Не можем да бъдем конкурентни при тази огромна разлика и тук точно са необходими инвестиции. Сега, инвестициите са свързани с финансиране. В момента ние разчитаме изцяло и голяма част на европейското финансиране,
Към началото на септември ние сме освоили 13,8% от това, което е възможно да се освои от тези евросредства по всички оперативни програми. Това е един нисък процент. Договорили сме доста повече, но реално това, което е усвоено и разплатено, е едва 13,8%. Само за бизнеса ще кажа, че 25% от фирмите, които кандидатстват и печелят проекти, а не е лесно все пак да се спечели проекта, се отказват от участие по-нататък. И една от причините е липсата, всъщност основната причина е липсата на финансиране, тъй нареченото мостово финансиране, тъй като те трябва да осигурят това финансиране, да изпълнят проекта, след което се възстановява частта от Европейския съюз. Въпросът е, че в условията на криза обезпеченията силно понижиха своите стойности. Тоест, за да вземете вече кредит, е необходимо по-високо като цена или по-голям като размер обезпечение, което да се признава от банката. На второ място, кризата влоши финансовите резултати на фирмите и техните отчети и баланси вече не са така атрактивни за банката. Тоест, това създава сериозни затруднения, когато те кандидатстват за кредит. На трето място това доведе до голяма част от фирмите отидаха в сивия сектор, т.е. те не показват реалните си резултати, което пък автоматично ги лишава от възможността да кандидатстват за кредити, даже и за целите на европейско финансиране. Затова ние убеждаваме нашите членове, разбира се, че ползите от това да спестят данъци от укриване или заплати на по-ниски от реалните равнища или укриване на обороти са доста по-малки от възможността да спечелят от банково финансиране от тази европейски средства. Така че това са затрудненията според нас при банковото финансиране, което за съжаление влияе върху усвояването на евросредствата. Сега вече успоредно с изтичането на този програмен период 2007-2013 вече в парламент и така нататък и Стопанска камера участва в различни формати. Се дискутира и новата финансова рамка 2014-2020. Има предложение на Европейската комисия, тук вчера до края на месеца трябва да се изпрати позицията на нашето финансово министерство като позиция на България за новата финансова рамка. Сега средствата остават почти същите за следващия период. Средствата за кохезия или т.е. за инфраструктура също остават почти същите. Средствата за земеделие или за аграрната политика малко намаляват. Увеличават се средствата за конкурентоспособност, за иновации, технологии и така нататък. Т.е. има промяна в кохезионната политика, която ще ни изправи при значителни трудности при усвояването на тези средства.